Здравейте! Преди малко повече от месец обещах на Вера Арбузова, мисля, че от Русия, че ще представя подходът за моделиране на усукани драперии. И крайно време е вече да изпълня моето обещание. И така, в ляво виждаме един модел на рокля с усукани драперии. И сега ще представя моделирането на тази рокля. Първо, драперите биват основно три вида, свободно падащи, фиксирани във възел и този вид, който виждате в момента. Драпери, получени чрез усукване. И така. Какво имаме? Основна конструкция на дамска рокля, предна част на дамска рокля, сдвоена, тъй като драперията е разположена асиметрично, се налага да използваме сдвоена основна конструкция. Характерно при нея е, че бюстовите свивки са трансформирани в пресечните точки на линия на талията и страничен шеф. И това се прави с цел улесняване на конструирането, по-точно на моделирането. Декултето е оформено с дъгообразна крива. И драперията, съжалявам в момента, че се появи един надпис, който надявам се скоро да се скрие. Ох, само да не забие компютъра и да не се наложи наново да правя това видео. Но мисля, че всичко вече е наред. И така. Може би друг път е ставало дума във видео. Но когато се чудите по какъв начин да намерите най-подходящото местоположение на някакъв елемент от моделната разработка, който елемент трябва да бъде асиметрично разположен, тогава използвайте винаги златното сечение. Златното сечение е познато като най-хармоничната и най-красивата пропорция. И в този случай драперията ще бъде разположена при декултето на място, което разделя декултето в златни пропорции, в златна пропорция. Тоест по-малката част към по-голямата част се отнася, тъй както по-голямата част се отнася към цялото декулте. Или точно сега преразказах формулата за златното сечение. И така, към мястото на драперията е насочен декоративно-конструктивният шеф, който ще фиксира усуканата драперия. При този модел той започва от талията при ляв страничен шеф. По-декоративно-конструктивният шеф отмерваме 4-5 см, които ще определят мястото на усукване, а самото усукване ще, повторя още веднъж, ще оформя драперията. Разделяме мястото на усукването на две равни части и към точката на разделяне, съответно от върховете на свивките, насочваме прави линии. След което разделяме детайла на предната част на две части, като разделянето става по контура на декоративно-конструктивния шеф, който оформя драперията. Какво следва? След като са разделени двете части,
оформяме височината на драперията. В случая отбелязана с хаш. Хаш или височината на драперията е от 15 до 30 см и съответно 15 см, ако искаме не толкова богати драперии, 30 см максимално обемни и богати драперии, в случая хаш е 25 см. Това зависи изцяло от моделната разработка, изцяло от дизайнерския проект. Как оформяхме разтвора от 25 см, който включва широчината от 4-5 см за драпери, плюс разтвора за обем на драпери. Ще се върна отново на предходния чертеж. Затваряме или по-точно трансформираме свивките, показани на чертежа, в линиите, които свързват върховете на свивките и местоположението на усукването. След което допълнително разтваряме за допълнителен обем около точките фиксиращи линия на талията при странични шевове. И по този начин, пак ще повторя, получаваме височина за усукване хаш, в нашия случай равна на 25 см. Височина, по-точно на усукания участък на детайлите. Как обаче ще построим усукания участък? Чрез два правоъгълника при двата детайла. Ето го правоъгълника при големия детайл, ето го правоъгълника при малкия детайл. Височина на правоъгълниците H или разтвора и при големия и при малкия детайл от този чертеж. А широчината на участъците, на които ще усучим, и пак ще повторя, самото усукване ще оформи драпериите. W, широчината W се изчислява по формула и по-точно формулите са две. Едната формула е валидна за ако роклята или каквото и да е изделие с драперия се изработва с усукана драперия, ако дрехата с усукана драперия се изработва от стъкан плат. Тогава формулата е W е равно на 0,4 по H минус 2,65. Ако обаче работим с плетиво или плетен плат, тогава формулата е W равно на 0,37 по H минус 3. Ще изпиша формулите под видеото. И така, точно правоъгълниците и при двата детайла ще определят, ще оформят мястото за усукване. А вече по какъв начин окончателно ще оформим двата детайла. Усукания участък трябва да бъде сдвоен. Тоест, ще се наложи от двете страни на правоъгълниците или по-точно казано, имаме детайл,
правоъгълник. В случая това е големия детайл. Детайл, правоъгълник, малкият детайл. От другата страна на правоъгълника на големия детайл поставяме частичен участък от малкия детайл. И ние избираме съответно участък, включваш широчината, извинявам се, височината на правоъгълника, хаш, целият участък от вратната извивка, частичен участък от 3-3,5 см от раменете, след което с един криволинеен контур оформяме тази част от по-малкия детайл, която ни е необходима да прибавим към по-големия детайл. И ето окончателния вид на по-големия детайл. Същото правим и с по-малкия детайл, само че при него взимаме част от големия детайл, ограничена от височината H, даваща по-голям или по-малък обем на драпериите, участъка от вратната извивка или деколтето към по-големия детайл, 3-3,5 см от рамото, оформяме с една плавна крива и целият този участък от големия детайл го поставяме към малкия детайл. Какво правим, ако имаме дволицев плат и можем чрез дволицевия плат да спестим двойното количество материал, необходимо за драперията. Тогава двата детайла, голям и малък, ги поставяме около правоъгълника, оформящ мястото за усукване. Усукване, което, за кой ли път ще повторя, оформя драперията и ето, че по възможно най-бърз начин обясних начина за получаване на усука на драперия. Всъщност, разковничето се крие в този правоъгълник. Височина на драперията 15-30 см, широчина, получена на базата височината на драперията, с формули, които ще изпиша под видеото, но ще си позволя отново да ги повторя. Широчината е равна на 0,4 по височината минус 2,65 см, ако работим с такъв плат. И широчината е равна на 0,37 по височината, минус 3 см, ако работим с плетива. Приятно моделиране и благодаря за вниманието!